Уважаеми зрители, вие сте с днес по Нова българска телевизия. В последното ни издание за тази седмица предстои до края на предаването да си говорим за култура, да си говорим за музика. Разбира се, какво по-хубаво от това да си говорим за музиката на различните народи. В следващите минути ще говорим за индийска музика и до края на предаването за българска. Започваме обаче с любовната музика на Индия, която ще чуете днес в Пловдив в изпълнение на едно много известно име Видур Махаджан, изпълнител на ситар. Честно да ви кажа, такъв инструмент до момента съм виждала само по индийските филми и съм го чувала. Сега ще можете да го видите и да го чуете тук и да чуете изпълнението на нашия гост. За превода ще ни помага Елица Йоргова, която е в студиото. Здравейте на двама ви, добре сте дошли. Благодаря ви, че сте тук. Да ви кажа, уважаеми зрители, че всъщност ние представяме нашия гост като изпълнител на ситар, но преди той да се вземе с музика, доста по-различно е било неговото ежедневие. Той се е отдал на бизнес. В крайна сметка везните бизнес и музика, музиката натежава и това явно му остава като любов за цял живот. Обикаля света, през безкрайно много държави има концерти, включително и в България ще имаме удоволствието да го чуем. Бургас беше първия град, който успя да го чуе. Пловдив сега, 2 вечери ще бъде в Пловдив и разбира се София няма да мине и без негово участие. Как сте? Hello. Добре сте? How are you? Yes, I'm fine and I'm very happy to be in Bulgaria. Той е много добре и е много щастлив да бъде в България. Аз виждам, че така с голяма любов държите инструмента, не ви се разделя с него. От колко време свирите на ситар? She said, you are holding the sitar with so much love. Yeah. So how long you are playing? Oh yeah. It started when I was 19, that is 30 years back. So last 30 years I've been performing. Започнал е 19 годишен и през последните 30 години той свири. Да ни кажете всъщност нещо повече. Това може би е традиционен инструмент за вашата страна. Доколкото така четох в информацията, инструментът е от 21 до 23 струни. Разкажете ни малко повече. Доста ключово имате за настройване предвид и струните, с които разполага инструмента. From the first information she read, the sitar is a very difficult instrument with 20, sometimes 22 strings. Yeah. And is it traditional Indian instrument? Just tell something about the sitar. Oh, okay. I like that question because sitar is it is actually a combination of one traditional Indian instrument called the veena, we call it Rudra veena, and one Turkish instrument called sehetar. So it's like combination of these two instruments, and it was invented in the 13th century. The sitar was invented. Ситар е създаден през 13 век, много древен инструмент и всъщност е комбинация между два инструмента, традиционен индийски, наречен вина, и турската ситра. Turkish? Yes, sehetar. Sehetar. Yeah. Турски инструмент sehetar. От какво дърво се изработва инструмента? From which wood It's a pumpkin. It's a natural pumpkin. Това е естествена тиква. Естествена тиква? Да. Yeah. And then this is the teak wood. А тези орнаменти, които са безкрайно красиви, задължителни ли са за всеки инструмент? She's asking about the beautiful Нашите зрители ornaments. даже видяха преди малко. Are they must for every sitar or No, these are not ornaments. These are the basic parts of the sitar. This is for tuning. This is bridge. Yeah. They've decorated just to look at aesthetically good, you know. It's such a nice instrument, so they decorate it to... Декорация за всеки инструмент, за естетическо удоволствие. Тоест да го прави още по-красиво. Да. Трудно ли е свирането на самия инструмент? За колко години? Той всъщност каза колко години свири, но в крайна сметка кога се става майстор на този инструмент? She's asking, is it difficult to play and how long one should play so to become maestro like you? It is any string instrument for that matter is difficult. Всеки струен инструмент според него е труден. But then you have to practice, and then maybe after 5 years of practice, 1 hour or 2 hours a day. След 5 години по 1 или 2 часа всеки ден
Yeah. може да започне да... Но едно е да се свири You на see 4 this- струни, you see друго е this да се fingers? свири на 20. See these fingers, how you, because of playing the sitar. Нашия гост, уважаеми зрители, показва, ето всъщност, вижте, това са мазолите от струните Yeah, След дългата практика. след толкова години свирене. Може би сега да чуем едно ваше изпълнение. You can... Беше прекрасно. Да ви попитам, ако ми позволите нещо по-лично, съпругата ви с изпълнение на ситар ли я спечелихте? She's thanking you for the wonderful playing, and she's asking something more personal. Yeah? Your beautiful, Sure. no, your beautiful Aparna. Yeah. Did you attract her with playing music? This is the way you took her love. Actually, no, we were studying in the same university and there I met her. Maybe she liked me because I play sitar. Maybe, I don't know. You have to ask her about that. Те са учили в същия университет и двамата са магистри по философия. И там се срещнали, но може би това също я привлякло. I've done my master's in philosophy, in Indian philosophy, in India, in Pune University. Завършила индийска философия, магистър в Пуна университета. Имате прекрасна дъщеря. Много е хубава. You have beautiful daughter. Да кажем на нашите зрители, че всъщност така семейството на нашия гост е тук в студиото и с интерес наблюдава нашето интервю. Много е хубаво, че ви съпътстват в така обиколката ви в страната ни. She's saying that your family is together with you in Bulgaria, Yeah. and it's very nice to be all together for this concert. My daughter is also my student. She also plays with me. And my wife always supports me in whatever I do in life. Неговата дъщеря е негова ученичка по ситар и съпругата винаги го подкрепя в живота. Кога вашата дъщеря, която сега е ученичка, ще стане по-добра от учителя си? So nice question. She's asking when your daughter, when she's now your student, when she will become better than you. Performer? Yes. Yeah, I always wanted her to see better than me because, you know, that's how the Indian tradition is. It is called Guru Shishya Parampara, the teacher end. So maybe another 5-6 years she would play good sitar. Може би още 5-6 години тя ще стане още по-добра и това е негова мечта. Тъй като индийската традиция Гуру Шиша, учителя предава на